Здравейте! Ще разгледам за вас следната тема. Послание от моя бъдещ аз. Аз след една година. Какъв ще бъда? Какво ще ми се случва? Единственото, което трябва да направите вие, е просто да седнете и да се успокоите. Нищо друго не се очаква. Нека картите да хванат енергията на тези, за които е предназначени, да чуят точно определени послания, които може би в момента им трябват, да ги мотивират, да им помогнат, да чуят едни успокояващи думи, едни думи, които за тях ще имат смисъл. Нека да проверим кои сте вие, които ме гледате с няколко карти. Хора, които не говорите в момента, хора, които много трудно общуването с вас, много трудно, а по принцип казвате, аз съм победител. Можете всичко, знаете всичко, обичате, с високо его сте тук. Високо его, тук се казва, че някой ви е наранил, вие имате в момента блокаж, затворили сте очите си, не чувате, не виждате и сте сложили два меча пред сърцето си. Тези два меча показват, че вие се защитавате и се пазите от нещо. Има някаква точно конкретна ситуация, която не ви е ясна, която не можете да разберете и заради това се е породило това мълчание в момента, което вие отдавате. Казва се, че все едно вие подарявате на някого мълчание, защото така си е заслужил. Друго не заслужава, казвате вие. Нека да видим още малко за вас. За кой е това клипче? Хора с много висша форма на справедливост. Много висша форма, казвам тук. Вие сте справедливи, вие обичате. Всичко делите поравно, казвате. Не обичате да има хора, които страдат около вас, обичате да помагате, да се раздавате, но всичко в рамките на това, което вие смятате, че е справедливо. Казвате тук, че сте загубили някакъв шанс. Изпуснали сте. По-скоро се чудите дали не сте го изпуснали. За малка част от вас ще резонира, а дали да не приемат този шанс, който така изникна от никъде. Вие ще се познаете в кой от двата варианта сте. Изпаднали сте в самозаблуда в момента. Искам да видя с какво е свързана тази самозаблуда. С един мъж, който към вас има отношение, мъже, моля, обръщайте си вие, който е малко аналитичен, който крие емоциите си, който много умен, стратегично действа, стратегически подхожда към вас, но той крие емоциите си. Този мъж ви обърква. Точно така, това е мъжа, който ви обърква. А на сърцето си вие казвате, че той ви е много ценен. Ценни са ви тези отношения. Ако сте се познали, нека да видим сега какво иска да каже вашият бъдещ аз след една година. Какви ще бъдете вие след една година? Да видим как ще се развият нещата при вас. Така, почваме. Така ще ги наредя. Ето. Това, което беше малко на дъното, вие вече ще бъдете притежатели на това нещо, което е било ценно за вас. Точно така. Вие ще сте подхванали нещо ново при някой притежатели. После ще кажа за това. При някой може да става въпрос за семейство. Вие ще сте изградили най-после, директно ви казвам, това, което искате, което виждате, за което си мечтаете. Някои ще имат семейство. Семейно щастие, семейна любов. При други ще се изразява, че те ще се успели да сплотят това семейство. Както виждате, ето тук, това е пълното щастие, това е пълното емоционално щастие. Вие ще сте го достигнали. Това казва вашето бъдещо аз. То казва, че ще направите нещо ново. Нещо ново под въздействието на някаква емоция, на някаква страст, която вътре във вас изгаря, тя ви нашепва, тя ви говори. Вие може би знаете за какво говоря. Това може да е плани в работата, нещо, което да ви донесе финанси, нещо, което да ви направи спокойни, нещо, с което да си изкарате допълнително парички. Но тук се казва, че вие ще послушате себе си за тази малка страстна идея, която идва от дъното на душата. Вие ще я реализирате.
Само секунда, да видим този тук магиосник за какво се появява на нашата маса. Казва се, че вие можете всичко и знаете всичко. Да, той иска да ви каже, че ще говорим за една любов. Първо ще говорим за това, че плановете ви ще се сбъднат. Тук се казва, че ме гледат хора, които имат много планове, които изискват от тях да предприемат, да бъдат силни, да имат някаква сила. Гледате устремено, оставяте нещо зад гърба си, минало, което не ви върши работа и гледате право напред устремено. Вие вече знаете какви са вашите планове. Който ме гледа тук, знае за какво говоря. Тук се казва, че вие с този магиосник ще успеете да съедините всичките липсващи парчета на пъзела. Казва се, че ще го направите само и единствено с цената на чистите отношения, на чистите намерения. Тук говорим за една чиста, по-детски му наивна любов. Тази любов може би ще идва от вас към околните, се казва тук. Говорим, че вие ще намерите липсващите парчета на това, което ви трябва, ще ги съедините и ще получите това, което искате. Нека да видим още малко. Вашият бъдещ аз да ни даде още малко подробности. Мъжете, които ме гледат, веднага ще ви кажа, вие ще станете стабилни, ще имате бизнеса, за който си мечтаете. При жените обаче четенето е малко по-различно. Вие сте се устремили към един мъж, вие искате с него да изградите семейното щастие. Вие гледате към него. Този мъж малко ви... Вижда ви се малко надменен, малко високомерен. Прави каквото си иска, но вие така наблюдавате го. Много даже сте се концентрирали върху него. Ами казва се, че това ще успеете да намерите път към сърцето му, ще успеете да намерите малката вратичка, която да му влезнете в душата на този човек. Той идва на нашата духовна маса да каже, че е готов да ви бъде партньор. Дълго време може да е бил на колебание. Какво да прави? Но с това ясно изразено слънце искам да кажа само, че тотално човекът, стабилността е взела превес пред него. Пак ще се върна малко за хората, които резонира повече работно отношение, особено за мъжете. Тук ще попаднат мъже на този клип. Се казва така: да, вашите планове ще се сбъднат, вие ще станете ръководителя на проекта, вие ще спечелите желаната работа. Говориме за някаква позиция, висша, дълго чакана, дълго желана. Вратите са ви се затваряли дълго време там. Една година след това вие ще го имате. Много хубаво четене се получава до тук. Нека да видим, има ли още послания, които трябва да излязат от вашето бъдещо аз към днешна дата. Какво трябва да знаете? Императрицата. Сбъднатото желание. Ето, виждате ли, вашето бъдещо аз ви казва така: ще бъдете поставена на пиедестал, ще влезете в женската си енергия. Ще успеете да намерите начин да балансирате себе си, да се справите, как да ви кажа, да оставите всичко негативно зад гърба си и да се концентрирате само върху малките неща, които ви правят щастливи. Вие знаете как вие го можете. Това ви казва вашето бъдещо аз. Желанието ще ви бъде сбъднато. Мъже, тук при вас се казва жената. Жената за вас ще дойде. Няма да влизам, все пак е общо четене в такива детайли. Някой от вас доста дълго време подчертава вашето бъдещо аз. Казва ви така: знам колко време ходихме, знам колко време бяхме сами, знам какво ни струваше и какво ни отне. Пътя обаче си струваше. Пътя към това желание. Чувствам се много добре. Знам, изпитвам това, което ти ще бъдеш, ти ще видиш. Заслужаваше си всичко, през което минахме, казва то. Ето това е пътя. Казва ви да тръгвате смело, без да мислите. Казва ви да се сетите, даже и да не се сетите, то Вселената ще ви подсети
за това нещо, което гори в душата ви. То е нещо мъничко, но е нещо, което ще даде ход на събитията при вас. Искам няколко послания от ангелите да ви изтегля за тази тема, като един съвет. Дайте съвет сега на хората, които ме гледат към текущия момент. Какво искате да им кажем? Попитай ангелите. Добре, ние вече ви питаме. Те ви казват, действай. Но аз искам още един. Ето. Действай, като първо започнеш да премисляш. Точно така. Ами, това беше от мен. Благодаря ви. Надявам се да ви е харесало.